За тези, които не знаят как се работи, поне всичките говорят само за валяци. За валяк само грунт, боя и шийтрок. На валяк не може да нанесеш МП с мрежа. Я тук покажи мрежата. Не мога да видят за какво говорим. Отдолу мрежа пичове. Първо нанасяне и тогава мрежа поставяне. За да се получи този ефект. Нарочно съм отворил малко, за да ви покажа отдолу. Това е основата. Дълбоко проникваш грунт с пясък. Не бетонов контакт. И се получава в крайна сметка това. Кажи им таваните да видите как се става. И ето е стая. Така трябва да стане целият апартамент. Тук трябва да се сложат алуминиеви ъгли и тази дограма ще се смени. След смяната на дограмата ще се обработи и тази стена. Да стане като всички останали. Айде!